Госпожо, бихте ли се представили? Казвам се Деница Любомирова Василева, от Русе. Какъв проблем имаш? Ами... Нещо като... Не можеш да забременееш? Не може да забременея. Имах проблем с щитовидната железа. Така. На лекари и... беше ли ходила? Не бях ходила до тогава. Направо тук дойде? Направо тук, да. Аз бях съвсем тъй настроена, че... Девет не вярвах в тези работи. Така. Обаче като ми казах ти вече, нали, симптомите, какви симптоми имам, световъртежи, да, подкосяване на краката и така нататък, и че не мога да забременя. И в един момент се оказа, че щитовидната железа не е добре и, нали, с яичниците съм имала проблем. И, значи, миналата година септември месец, на 3 септември бяхме така. Така. Изписах ти ми билките и почна да ги пия. После малко имаш един период, дето ме домързя и ги спрях, ама следващите два месеца плътно ги пих. И декември месец, към края на декември, вече забременях и сега съм вече в седмия месец. Да. Надявам се, че всичко ще мине успешно. Да ти е живо и здраво детенцето. Според мен ще бъде момиче, но ще видим по-нататъка. Радвам се, че имаме резултат.